Много ми е драго, че отново сме заедно, мили, благи, прекрасни същества. Настанявайте се, знаете как. Удобно, комфортно, с благост, с усмивка, защото започват минутите за медитация и терапия за нашите благи души. Таро е медитация, таро е терапия, таро е наслада. Любовно таро четене за мъже и за жени на моя вълшебен канал. Отпуснете се, нека да релаксираме, нека да се заредим, нека да си донесем удоволствие, щастие, нека да греем. Благодаря ви много за топлината, благодаря ви за енергията, за вибрациите, за паричния обмен, за благодарностите, за подаръците, за всичко съм ви благодарна. Благодаря ви, че харесвате това, което правя. Благодаря ви за това, че сте членове на моя канал. Благодаря ви, че споделяте работата ми. Благодаря, че ставате всеки миг все повече и повече. Най-вече съм благодарна за енергията, която усещам помежду ни. Вие сте добри души, толкова много съм щастлива. Знаете, че ние заедно с вас сътворяваме мощна колективна енергия, изпълнена с любов и правиме човечеството още по-силно. Повярвайте, ние сме с вас едно общество, което вибрира на позитивни вълни и на позитивни вибрации и честоти. Толкова много съм щастлива. Благодаря ви от сърце. Тук някой се трансформира, тук някой е легнал и умира. Така, благодаря ви от сърце. Знаете, започват минутите за медитация и терапия за нашите благи души, затова широките усмивки и да почваме да си бърборкаме с картите Таро. Любовно таро четене за мъже и за жени на моя вълшебен канал. Ще попитаме днес картите. Каква е магията на нашата връзка? Нека да ни кажат картите Таро. Каква е магията? Знаете, че във всяко нещо има магия. Магия в добрия смисъл на думата. Има магични мъже, има магични жени, има магични същества. Ние всички тук сме такива. Чисто нумерологично днешния ден, на ниво свят, днешния ден, 13.2, е числото 6. Числото 6 е любов. Емоционален ден. Имаме в днешния ден, обаче повече мисли, една емоция силна на 369 и движение. Тоест днешния ден ще бъде два пъти ще мислим, един път ще чувстваме и един път ще движим. Тоест хубаво ще обмислиме от две страни, ще почувстваме и директно се засилваме и действаме, което е повече от прекрасно. Така, ден 6. Имаме и кармични уроци на 2 и на 4, но това е на ниво свят и няма да задълбаваме. На ниво свят ви казах, така че възползвайте се от енергията на шестицата. 6 е любов. 6 в нумерологията се смята за важно и ключово число. Да знаете, в нумерологията 6 е важно и ключово число. 6 е любов, 6 е страст, 6 е просто... Знаете, в таро картите шестицата е влюбените. И това е любов, страст, секс. Така, благодаря ви от сърце на всички мъже, прекрасни мъже, на всички прекрасни жени. Благодаря ви, че сме заедно и че вибрираме на високите честоти. Бъдете благословени и хармонизирани. Благодаря на Бог, благодаря на Вселената, благодаря на висшите сили, благодаря на ангелите, благодаря на архангелите, благодаря на учителите от светлина, благодаря на нашите духовни водачи, благодаря на този духовен свят, на тази духовна маса, която винаги ни приветства с усмивка, с благост и ни събира тук толкова топло и мило. Благодаря от сърце на квантовото пространство, благодаря на уникалната и необятна Вселена, благодаря на картите Таро, на моята прекрасна интуиция и благодаря, че имаме възможност да сме в този живот, в това прераждане тук с тези благи същества. И хайде сега да се поговорим с Таро. Таро картите вече започват, което е прекрасно. Чудно, хайде! Така, каква е магията на нашата връзка? Аз първо искам да попитам една карта. Кой е другият човек? Вие сте едната част, тези, които ме гледат, а кой е другият човек? След това ще попитам и кои сте вие. Този е дяволът. Този е дяволът. Много страстен мъж, но прави и магари. Дявол, това е човек, който може да си позволява да бъде обсебен от жени, от секс, от цигари, от алкохол, от работа. Може да си се филмира сам. Наистина. Това е
Може да се чувства в капан, може да се самоограничава този човек, може да е вкопчен в материалния свят, може да бяга от това да се обвърже по-сериозно, да е зависим, наистина да прекалява с някои от земните удоволствия до ента степен и много да си позволява да е от връзка във връзка. Наистина, дяволска работа, дявол в истинския смисъл на думата, дявол и може и да е пристрастен към нещо. Така, кои сте вие? Кои сте вие? Аз ще се радвам на вашите коментари. Знаете, стига да го усещате, ще съм ви много благодарна. Кои сте вие? Вие сте жени, които имате две верни приятелки. Жени, които обичате да се забавлявате и знаете как да се забавлявате. Някои от вас може да сте родени на трета дата, не е задължително. Жени, които знаете как да се наслаждавате, обичате и вие купоните, забавленията, празниците. Може скоро да сте били на някакъв празник, на някакъв рожден ден с приятелки, да сте се забавлявали, обичате да имате хубави дрехи, хубави рокли. Емоционални жени сте, чувствени, емоционални, но сте с драстично по-умекотена енергия от него. Той е в съдбовен период в живота си, този човек. При вас е по-умекотена енергията. И каква е енергията на вашия съюз, на вашата връзка, на вашите отношения в този момент? Какво е между вас двамата? Фантазии, илюзии, фантазии. Той е фантазьор, той си мечтае си, абсолютен фантазьор, но енергията ви е хубава, без значение, че този мъж може да ви скъсва нервите, да ви изкарва извън кожата. Даже не може, аз съм почти сигурна, че това се случва, защото дяволът да се плесне на нашата духовна маса като сигнификатор, като идентификация на другия човек. Нали? В повечето случаи е мъжът, но имам и мъже, които са прекрасни. Пращам им много прегръдки. На жените също изпращам прегръдки. Възхищавам се просто на мъжете, защото все повече мъже споделят с мен много неща и ме търсят и се възхищавам, че се развиват в духовния свят. Винаги съм се впечатлявала от мъже, които са честни, откровени, които си признават, че и те понякога плачат, мъже, които показват емоциите си, чувствата си. Много се възхищавам на такива мъже и ми пълна душата, затова така го споменавам често. Много голям фантазиор е този човек, но него го е страх от неговите собствени фантазии. Между вас обаче има и вие си фантазирате. Явно тук сте преживяли нещо, преживели сте заедно, искате пак да го преживеете. Той обаче много мечтае за вас. В момента сте на разстояние, в момента не общувате. Може по принцип да сте в различни градове, да не се виждате толкова често, да не общувате в момента, да си пишете, да се чувате. Нали? В момента има някакво разстояние помежду ви, но имате дълбока връзка и този човек ви смята за специалната жена, за магичната жена, за жената звезда. Така, каква е магията на нашата връзка? Нека тарокартите да ни кажат, аз им благодаря от сърце. Усещам, че много красиво четене ще се получи. Много се разнежих самата аз. Каква е магията на нашата връзка? Какво ще ми каже Таро? Магията на нашата връзка е, че аз идвам и си отивам. Много често правя тези номера. Ту си идвам, ту си тръгвам. Горя. Магията на нашата връзка е любовна. Магията на нашата връзка е, че ти си много стабилна жена. Жена, която има всичко. Има си дом, има си работа, има си всичко. Но имаш един голям страх, който аз го виждам го в очите ти. Понякога се правиш на прекалено стабилна, всъщност не е така. Магията на нашата връзка е, че искам да те кача на една лодка с всичките неща, които имаш, с целият ти багаж и с моя багаж и с моите деца и с твоите деца и с общите ни деца и без децата ни и с животните ни и да отплаваме на един самотен остров и да бъдем само двамата. Знаеш колко много пъти това си го мисля, че искам просто да те взема, да те открадна и да се погрижа за теб, да ти покажа, че мога да бъда онзи стабилния мъж, който ти си представяш, който ти искаш. Много често искам да ти кажа, че те ревнувам. Много често влизам в битка, тръгвам, взимам меча, готов съм да премина от 9 планини в 10, да мина през пустини, какво ли не е вихрено, да се отнасям с меча, да тръгна остро. Толкова много те ревнувам, искам да изживеем една романтика, една романтична връзка.
Много често си оставам сам със себе си, с мислите си. Сипвам си чаша топъл чай и мисля и се заглеждам, мисля. Самотно ми е. Много любов има в нашата връзка. Много любов има на ниво мисъл. Много любов има. Магията на нашата връзка е да бъда смел. Ти ме учиш да бъда смел, да бъда страстен, да ти показвам тая страст. Да горя, да тичам, да действам. Аз то идвам, то си тръгвам. На магията на нашата връзка е аз да се трансформирам. Да се трансформирам из основи. Да трансформирам, ако ще, дома, в който живея, колата, която карам, тялото, което нося, дрехите, които имам, косата си да променя, всичко да пълна трансформация вътрешна и външна да направя. Това е магията на нашата връзка. Да грееме, да премина от това си състояние на пълна разруха, на опустошение, да стана слънчице, смело, да грея, да светя, да сбъднем желанията си и мечтите си, двамата ние с теб. Ти си кралица жезли, ти си една огнена, ти си една страстна жена, ти си жена, която ме считае. Толкова често ми казваш, че при теб всичко е наред. Винаги си усмихната, винаги си нежна, толкова си мистична. Умееш и боравиш с тайните знания и познания. Ти си огнена, сексуална жена. Ти си жената слънце. Ти за мен си моето слънце. Магията на нашата връзка. Аз много често съм в учелник. Седа си и си мисля. Даже понякога си мисля до такава степен, че се затварям сам със себе си и със своите мисли, че ще ми мине младостта, ще стана старец побелял, с бялата брада и с бялата коса и аз още няма да съм го измислил. Много ме развиваш в духовен план. Аз съм мъдър човек. Но седя в самота, оттеглям се и мисля. Това е магията на нашата връзка. Ти си императрица. Ти си жена, която каквото и да хване, тя го сътворява. Ти си жена, която е майка. Жена, която е готова да стане майка. Ти си жена, която с ръцете си твориш. Творческа натура. Аз знам, че с теб може да направим чудеса. Осъзнавам го. Аз също имам много хубав занаят. Обичам да работя, обичам да кова. Понякога ми е много напечено в работата. Наистина ми е много напечено. И затова често имам нужда така просто да си се оттегля и да ме няма. Затова често съм и в осмица чаши. Просто се оттеглям и ме няма. Но ти си уникална жена за мен. Ти си жената на най-високия пиедестал. С теб аз виждам всичко. Ти си много над мен. Това е нещо, което също ме притеснява. Каква е магията на нашата връзка? Когато сме в едни и същи енергии, когато ти си кралица жезли и аз съм кралят на жезлите, аз се чувствам уникално. Тогава между нас има огън, страст, план. Много хубави теми водиме двамата. Гориме. Страх ме е, че докато се колебая, докато си тръгвам и се връщам, докато съм в самота и съм се в уединение, докато се забранявам и се отстоявам и не те пускам да дойдеш по-близо до мен, да ме докоснеш, емоционално те държа на дистанция, се страхувам и докато се чудя как да изкарам повече пари, че ще те загубя. И не знам дали тогава това ще е магията на нашата връзка. Ти си силна жена, ти си жена, която нищо не те притеснява. Ти си жена, която има лъвски нрав, силна, безгранична, уникална, жена, която може всичко. Аз съм те оценила. Аз много често влизам в жертвено състояние и казвам, имам да уча още неща, имам още какво да постигам, имам за още какво да се боря и седя и не помръдвам. Но това са уроци, това е магията на нашата връзка. Да знаеш, очаквай ме скоро, ще тръгна огнено, страстно към теб, защото ти си таинствена, мистична, загадъчна. Имаш много тайни, много знания и познания и всеки път ми казваш по-малко и ми разказваш по-малко. Още няколко карти да видим какво ще ни каже този прекрасен човек. Каква е магията на нашата връзка? Леле, хора, ще се разплача от удоволствие. Уникално, наистина. Гледайте. Голям аркан след голям аркан. Магията на нашата връзка е да ни научи да имаме движение, да даваме, да бъдем дейни и двамата. И двамата, не само единия, но най-вече мъжът. Да се обичаме, много да се обичаме. До такава степен, че да ни поникнат криле. И магията на нашата връзка е, че и двамата, влизайки в животите си един на друг,
разрушаваме стабилността и комфорта си и всичко ни се трансформира. Но това е за добро. Магията на нашата връзка е за да може да имаме движение, да бъдем смели, да се научим да бъдем движещи се и да се обичаме до такава степен, че да имаме ангелски криле. Ти да ме научиш аз да обичам. И благодарение на съдбата, кармична, съдбовна връзка, любовна връзка, наистина връзка магия, ама в хубавия смисъл, магия като вълшебство, много често имаме цикличност в отношенията. Започваме, спираме, говорим си, не си говорим, общуваме, не общуваме, заедно сме, не сме заедно. Аз говоря, ти не говориш, ти говориш, аз не говоря. Тръгваме, спираме, сезоните. Но съвсем скоро това нещо ще приключи и ние ще си изговорим всичко. Гледайте, при толкова бъркане на картите с звездата отдолу, започнахме и звездата отдолу отново и с това ще приключиме. Този човек ви наблюдава и този човек е... Този е опасен, този не случайно дявола му е сертификатор, идентификация. Този е опасен, опасен е, да знаете. Дяволски човек, дяволски. Имайте предвид, че това е много съдбовна връзка. Вие с този човек ще си избъднете желанията, но съвсем скоро, след като се задвижат отново нещата, защото имаме и колесница, защото имаме и колелото на фортуна. Имайте предвид, че тук ще седнете и ще балансирате и ще хармонизирате вашата връзка, защото това е нещо, което е наболяла тема и няма как да не го направите. Това е спешно вече да го направите, разбирате ли? Ще си кажете много истини и после ще ви олекне много след този разговор. Да знаете, много истини ще си кажете. Много неща, които не сте си казвали един на друг, премълчавали сте, не сте говорили. Тук някаква истина ще лъсне. Тук наистина вие не сте били честни. Не сте били честни. Тук тайна ли е било сигнификаторът на тази дяволска карта ни показва, че наистина е опасен човек. Той е дявол, той знае как да извърти нещата, как да... Значи, за да може сигнификатора да е такава... Защото дявол е ниските енергии, сега няма какво да си говорим. Този човек си позволява с нещо да прекалява. И тук скоро не е бил с нещо честен, най-вероятно, но той много мечтае за вас. И тук между вас, в тази ситуация, ще има баланс, ще има... Везните ще се балансират и най-накрая ще чуете тези истини, които отдавна не сте ги чували. Не отдавна не сте ги чували. Искали сте да ги чуете и не ви ги казва. Той човек ви наблюдава, така че аз лично ще съм благодарна да споделите в коментарите или както вие прецените, ако го усетите естествено. Много хубаво четене се получи в днешния 13.2. Каква е магията на нашата връзка? Много хубава информация за кой е той, кои сте вие и какво е между вас. Много хубави неща казаха самите карти. Сега ще взема ето тази колода и ще подчертаеме. Сега дали пак сигнификация да искам безмислено, по-скоро каква е магията на нашата връзка. Дайте това да попитам няколко карти. Каква е магията на нашата връзка? Пак то, ако има нужда, ще излезе нещо. Да бъдете победител, да бъдете победители, да се научите да бъдете победители. Сега тук глупака излиза ли преди малко? Имам някакво чувство, че е излизало, но може и да се бъркам. Много. Гледайте какво става, хора. Смисъл, този е дявол, огромен дявол. Огромен. Той с вас ще си научи уроците и ще тръгнете от нулата. Гледайте. Няма да е повече карти. Аз съм толкова благодарна, че какво да кажа. Магията на вашата връзка е любов. Истински е смисъл на дума. Сега той може и към вас да е пристрастен, обаче да не ви го казва. Защото е егоистичен. Искат на неговото да му се радвате, да му се хвърляте на врата, да такъв обича, да го докосвате, да го галите, да го пипате и така, знаете си го какъв е, ваше е, какъвто е такъв. Значи, каквито са ни партньорите, такива ги обичаме. Те обичат нас, ние обичаме тях. Това сме се разбрали, нали, няма смисъл да го говорим. Благодаря много на картите Таро. За мен лично, казвам ви честно, много красиво четене се получи. Много красиво четене се получи. Аз много пъти съм ви казвала, че на мен е 13 и много хубава дата. Много хубава дата. Пък специално 13 февруари ми е още по-хубава дата.
и въобще така нататък. Но, да не задълбаваме в тия неща, дайте сега да видим от съдбата едно послание и после да видим Уейн Дайер какво иска да ни каже за цялата тази история. Представете ли да се падне медитация 13 февруари? Леле, направо ще е супер! Така, какво иска да каже съдбата по повод това уникално четене? Каква е магията на нашата връзка? Любовно таро четене за мъже и за жени. Съдбата започва да говори без да спира и така. Роза. Не очаквам подарък, леле, ми то за утре трябва подаръци. И вещица. Време за трансформация. Няколко пъти картата на трансформацията се появиха. Трансформационни карти. Така че кулата също е. Влизам, разрушавам всичко и почваме наново. Директно. Уникално. Какво да ви кажа? Уникално. Не очаквам подарък. Гледаш, ще се размажа от удоволствие. Ще се размажа от удоволствие. Разбирате ли? Ама естествено, ние жените заслужаваме да получаваме подаръци. А и по принцип да ви кажа честно, всеки човек обича да получава подаръци. И мъжете обичат. Ама мъжете са замесени от другото 100. Дайте сега да видим какво иска да ни каже Уейн Дайер. И това иска да дойде. Айде, две ще имаме за днес. Гледайте, едното е 15-та енергия. Направо дявола непрекъснато ни напомня. Този е дявол голям с тази сигнификация, която му дяволска работа. Така, 15 плюс 8 е 23. Дайте първо да прочетеме 23. 15 плюс 8 е 23. Така. 23 е 15. Гледайте пак 15 януари. Хората, които стават част от проблема, са тези, които вярват, че проблемът ги прави потиснати, следователно те не могат да направят нищо. Проблемът трябва да се премахне, преди моята потиснатост да изчезне. Хората, които стават част от решението, могат да кажат: такова е състоянието на света. Нещата са такива, каквито са и аз трябва да действам с тях така, че да мога да ги променя. Тези хора не са демобилизирани от своите мисли за нещата. Така, 20-то, добавяме 8 е 28. Дайте сега да видим на 28 пък страница какво имаме. 28 е 20 януари. Когато сте любезни с другите, получавате любезност в замяна. Неучтивият началник получава по-малко сътрудничество от подчинените си. Лошото отношение към децата ги кара да ви се отплатят със същото, вместо да ви помогнат. Дадената доброта е върната доброта. Ако искате да осъществите намерението си да постигнете всичките си цели в живота, ще имате нужда от помощта на множество хора. Ако проявите доброта и любезност навсякъде, ще намерите подкрепа дори там, където не сте си и представили. Много правилно, наистина. Уникално. На януари месец се върнахме в медитациите, в което няма нищо. Все пак това са полезни, прекрасни медитации. Хора, благодаря ви от сърце. Много красиво четене. Поне аз се изпълних много приятно, много красиво четене. Благодаря ви от сърце, че отново бяхме заедно в минутите за медитация и терапия на моя вълшебен канал. Благодаря ви за доверието, което ми гласувате, за това, че ставате все повече и повече. Най-много ви благодаря за топлината, която усещам и за това, че много от вас казвате, че животите ви вече вървят към по-добро. Колко прекрасно щастлива съм! Благодаря. Бъдете благословени и хармонизирани. И знаете, скоро отново ще бъдем заедно. Благодаря.